Жоро е един прекрасен млад човек и баща на две момчета. Познавам семейството от няколко години, тъй като децата ни споделяха един спорт. Така че се познаваме от пистите по картинг в Кюстендил основно. Едно страхотно семейство, което харесваш от пръв поглед. Децата им са прекрасни. Съпругата му е изключителна жена. Действително виждаш едни чудесни хора пред себе си. Какво се случи в живота? За съжаление, през 2018 беше диагностициран с рак на стомаха и хранопровода, което е една много сериозна диагноза. Още тогава предложихме да организираме събития, за да помогнем, тъй като това винаги е един страхотен крах за всеки семейен бюджет. Но те много държаха да се справят сами, не искаха никаква помощ от нас. И в общи линии 2 години се борят с помощта на най-близкия си кръг роднини и приятели, основно в Благоевград. Но тази година, малко преди коледните празници, всъщност края на 2019, Мариета, съпругата му, се свърза с мен и каза, че средствата се топят и че имат нужда от финансова подкрепа. Така в рамките на месец и нещо успяхме да организираме прекрасни групи, изпълнители, озвучители. Искам и се да спомена имена. Това са Nan and the Gang, страхотна рок група, Дари приятели, които свирят етно, Надежда Тодорова, два ансамбъла за народни танци, София 6 и Български огън. Още една група, това е Каменкацата бенд с Мирослав Найденов, които са прекрасни. Абсолютно всички тези хора дойдоха безвъзмездно, без никакво заплащане. Тук са от сутринта. С кмета на район Сердика, господин Тодор Кръстев, ни предостави залата, тук читалище Цар Борис III. Прекрасни, прекрасни хора, които се отзовават и се надяваме до повече хора да стигне призива ни, защото лечението, което в момента се случва в Турция, е скъпо. И за едно семейство, средно статистическо, това е едно ежедневно усилие и борба. Така че ако сме повече хора, можем да помогнем. Сумата, която за момента се знае и е необходима, е 60 000 лева. Това са химиотерапии плюс рехабилитация и имунотерапия. Като това е краткосрочна сума, т.е. тя след месец или два може да е съвсем различна. Аз не следя бюджета, но знам, че има група, създадена в Благоевград, в която обявяваме на базар, на онлайн базар, всички наши вещи, с които бихме искали да се разделим. Има всякакви неща, от колекционерски монети от 1888 до гримове, фризьорски услуги в София и в Благоевград. Така че това семейство е обичано, заслужава го и наистина много хора покрай тях са прегърнали каузата. За съжаление, тези суми не са поджобани. 10 лева цената на билета, от 5 часа е концерта, до колко? Точно така, ще продължи от 5 до 7 по програма. Страхотна е програмата. Децата ми ще са тук, децата на повечето ми познати ще са тук, подходящо е за деца. Мисля, че за децата е един страхотен урок за това как трябва да се поддържаме и да сме общност и да си помагаме един на друг. Защото, за съжаление, всеки един от нас може да се озове в такава ситуация. Имаме покана от Хран Коп за базар на Римската стена. Това са фермерските базари, които се случват всяка събота. Така че предстои да се чуем отново с тях и да определим една от следващите идните съботи, за да предложим най-различни неща на този базар. Помогна ни за днес пекарна у дома от квартал Исток. Бяха прекрасни. Дадоха сладкиши, които да можем да продадем в полза на Жоро.
много-много прекрасни хора. Надя Брайт, ми се иска да цитирам, Айкидо клуб Запад също се включва, ще бъдат тук с демонстрации по айкидо, с детските си групи. Прекрасно. Хора от Варна, една млада дама, искам да цитирам, Цвети Тенева, която се сблъсква с рак, изпрати 3 огромни чувала за базара за Жоро, с най-различни вещи, които ще качим онлайн, за да продадем в негова полза. Така че съм изключително благодарна на страшно много прекрасни хора. Апостол Григоров, който е тук от 10:30 с озвучаването, с огромен камион, с техника. И разбира се, на всички, които ще дойдат на концерта.